На 5 декември 2013 година в залата на хотел Житомир в Монтана се проведе кръгла маса в изпълнение на българо-италианския проект Монтана «Бизнес при открити врата», финансиран от Оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» и Европейския социален фонд. Участниците в делегацията, която посети област Пиемонте в Италия, разказаха за срещите си в италиански фирми, част от социално-икономическия експеримент, наречен Дистрето Новезе, който стартира като проект съфинансиран от Европейския съюз за организацията и ролята на сравнително голям бизнес, като завода на Кампари и шоколадовата фабрика Нови, а също и за малки фирми, производители на вино и жива бира, семейна ферма, развиваща и екотуризъм и други. В кръглата маса участваха кмета на града Златко Живков, областния управител на Монтана Анатолий Младенов, общински съветници и служители на областната администрация, представители на бизнеса, браншови организации и медии. Бяха обсъдени възможности за прилагане на италианския опит и ноу-хау от Дистрето Новезе и ползите, които би донесло това. Наред с иновативните практики, участниците в срещата коментираха възможни модели за взаимодействие между българската и италианската общини и области. Аз смятам, че този проект е много полезен за община и област Монтана и той би намерил приложение при обмяната на положителните, на добрите бизнес практики, които виждаме в италианската страна. Така че всичко, което е полезно, можем да го принесем тук и да го приложим. За нас това посещение имаше и втора част. Това беше партньорство и възможност за побратимяване. И аз много се надявам тази втора цел на този проект, която е свързана с разширяване на контактите между нашите два града, наистина да бъде доведена до финална точка в, да кажем, средата на следващата година.